Здравей, аз съм Лили. Искаш да разбереш какво е колектива, как работи и защо всички ходят там? Повърви до мен и ще ти разкажа. Преди всичко, колектива е възможност да правиш най-невероятните открития от великите географски открития насам. Кино, хапване, шопинг или пътуване. Всичко те очаква, при това на феноменални цени. И нещо повече. Колектива е възможност да споделяш тези открития с твоите приятели. Колектива е най-лесният начин всяка оферта да стигне до огромен брой клиенти. А колкото повече клиенти, толкова по-големи отстъпки. Може би вече се чудиш как точно работи това. Остани с мен и ще разбереш. Абонирана съм за нюзлетъра на колектива и всяка сутрин получавам директно в електронната си поща най-новите предложения. Само с един клик се записвам за колективната покупка, която съм си харесала. След това денят ми вече може да започне. Бързам да споделя поредното си откритие. Защото с приятели всичко е по-забавно. 48 часа след приключване на сделката получавам в пощата си ваучер, който трябва да принтирам и готово. Толкова е просто. А най-хубавото е, че в колектива не си сам. Сега вече знаеш защо всички са полудели по колектива БГ. Хайде, чакаме те в колектива!